си, бе? Къде отиваме? Отиваме на ски. Ще се видиш после. Срам и позор. Добре, че сме с английски номерача. Да солят англичаните, иначе. Чека, тия българите не беха такива шофьори, мамо де. Чая да спра, е? Треперя! Треперя! Треперя направо! Погледни какво става! Батюс! Гасна тая приля тука по тея антъци! В небесата, в облаците сме. Какво става? Само някоя дива коза да ни изкочи. Тогава ще се видиме верно в небесата. Айде! Педали! Айде, брат! Двамата! Айде, газ! Мале! Къде съм, бе? Шега. Като на шега. Мале. Леле, боже! Ей, тук снимка няма ли да си направиш? Ей, тук снимка баш няма ли да си направиш? Ей, тук няма ли да си направиш? А тук няма ли да си направиш? Ей, така да центрираш, няма ли да си направиш? Леле, ти добре ли си? Ти какво каза? Не ми говори. Дай го този GCM, бе. Я бе, дай този GCM, бе, батко. Чичо Войчо, батко.